Ами, едни от проблемите, които и ние на нашата конференция в Хасково обсъдихме, това беше проблема с вливането на и създаване на възможност за вливане на нови и свежи пари от европейските програми, тъй като се оказа, че в последните 10-12 години от управлението на настоящия кмет и настоящата кметска администрация в Хасково са утвърдени, може би не повече от 3 или 4 такива проекта, с които това е за един такъв областен център са незначителни. На второ място това е спирането на миграционните процеси, които в Хасково текат с сериозна сила. Например, ние бяхме 100 000 град, сега последното проверяване показва, че сме около 74-5 000 души, което практически би могло да се случи по няколко начина. Един от тях е създаването на нови работни места, чрез привличане на нови инвеститори. А как би могло да стане? Оказва се, че в Хасково, за да построи човек дори жилище, дори нова инвестиция производствена, са необходими толкова средства, колкото в един град, какъвто е Варна. Икономическото развитие на Хасково и на Варна е така осезаемо и това се показва и от социологически проучвания, които са направени в Хасково по повод и заръчени такива от Национален съвет, а и от национални такива социологически агенции. На следващо място в тези спиране на тези миграционни процеси, това е създаването на възможност за смислено прекарване на свободното време. Възможности за масов спорт в Хасково са сведени до минимум. Базите са в окаяно състояние. Да не говорим за професионалния спорт. Не визирам само футбола, не визирам баскетбола, волейбола, а и традициите, които ние имаме в тенис на корта, които така сме с позиции. Другото, което е в областта на културата и духовната сфера, ние, за съжаление, казвам с така голяма болка, ние нямаме кино. И най-близкото кино в Хасково, ако човек реши да отиде да погледа такова, е Димитровград, Стара Загора, Пловдив. На следващо място това е изграждането и на нов градостройствен план на града, тъй като в Хасково по обясними причини не се прави нищо в тая посока, а всичко се работи на парче. Днеска тук, утре там и от тук насетне нищо не се получава. Считаме, че трябва да има такова едно цялостна визия на града. И оттам считаме, че нещата биха добили друг характер за един такъв европейски град, за какъвто ние считаме, че сме. Беше проведено наскоро едно социологическо проучване, в което се каза, което Насова Харес, което бе поръчено и от нашата партия, в което се каза, че 58% от гражданите на Хасково се нуждаят и желаят промяна, а около 50% от тях казаха, че тази промяна трябва да бъде главно в промяната на кмета и на мнозинството в общинския съвет. Основният ви опонент, да разбираме ли, че остава настоящия кмет Георги Иванов? Аз смятам, че основният опонент, това го твърдим и отдавна, за Хасково би бил политическа партия ГЕРБ с тяхния кандидат, който все още не е ясен. Какво е най-силното ви качество, с което смятате, че ще привлечете гласоподавателите? С откровеността на това, което предлагаме и с реалността за неговото провеждане.